Здравейте, казвам се Джейн Димитрова и съм основател на платформата Foodbox. Тя свързва заведения за хранене, като ресторанти, пекарни, сладкарници и магазини за хранене, с крайните потребители. Проблемът, който решаваме, е изхвърлянето на годна храна всеки ден в световен мащаб, която се равнява на 33% от цялата годна за употреба храна. През платформата крайният потребител може да спаси тази годна, но не продадена храна с наближаващ срок на годност с минимум 40% намаление, като я запази през платформата, а след това се яви на място в обекта и я вземе, обикновено в края на работния ден. Вече от 2 години и половина сме на българския пазар, от началото на тази година също и в Румъния. Основните предизвикателства, с които се сблъскахме през тези години, на първо време беше намирането на правилния екип, тъй като екипът е изключително важна част от развитието на бизнеса. Беше трудно, когато се стигнало там да напуснем стабилната си сигурна работа, за да се отдадем изцяло на проекта, в който вярваме. И всъщност така се разпадна една част от екипа и продължи другата част, която беше готова да се жертва. След екипа бих казала, че се сблъскахме с намирането на финансиране в правилния момент, което да ни помогне да развиваме бизнеса и занапред. Бяхме подпомогнати от фонда за дялова инвестиция Innovation Capital, както и от група от 15 частни инвеститора, които инвестираха лични средства. С тези пари ние успяхме да развием платформата в София, Пловдив и Варна, като достигнахме до над 500 бизнес партньора и над 60 000 крайни потребителя. С тези пари тази година излязахме от България, като стъпихме в Букурещ, където имаме първите си 60 бизнес партньора. И нашата цел е да станем лидера в Източна Европа, като платформата, с която се спасява храна от изхвърляне. Сред факторите, които ни подпомогнаха, бяха и всички регулации, изобщо сделки в прехода към зелената икономика, като например зелената сделка, според която до 2030 година разхищението на храна трябва да се намали с 50%. Всъщност по този начин бизнесите, които са в хранителния сектор, имат натиск да намалят брака и по този начин те са много по-мотивирани да се включат в платформа като нашата и да реализират продукцията, която иначе биха